тогава давам интервю, между другото. Ах, че ласкател спас. Но стига с този Survivor. Каквото било, било. Да чуем малко въпроси от мен.бг. Ти порно гледаш ли? Бе, не знам... И колко често? Някой... Взимал ли си някой мъж интервю и да ти е казал не? За припо задам този въпрос. Верно ли? Ама ти гадно това. Защото казах и път на мене. Еми, всеки път нещо различно. Аз ще да си направя сметка, какво да ти отговоря, сега какво да ти кажа. Добре, гледал ли си порно и колко пъти? Да, гледал съм. Кой не е гледал? Кой мъж не е гледал порно? Не знам. Ще излъжи, трябва да е пак. И той даже и да е мек китка. Аз те питам колко често го правиш. Ако е мека китка, той ги гледа тия от вторник. Стига сега тия меки китки. Колко често го правиш, колко често гледаш порно? Какво дава за вторник? Гледай да видиш днеска. Значи отговора е да. Така, искам да ми разкажеш за твоите най-дълги връзки в този живот. Имало ли е такива? И колко време са продължили те? Мене ми е много трудно с жените. Може би най-дългото време, което са ми задържали интереса, е 3 месеца. Шокирана съм. 3 месеца Спас даже не е усетил какво е връзка. А пък аз го питам за години. Добре, ти сещаш ли се за няколко неща, които може да са разнообразни в една дълга връзка в леглото? Как би разнообразил ти да съм... тази връзка? Няма да... Какво би направил, какво би предложил на жената? Знаеш какво предлагам? Какво? Е такива неща, където те, на тебе сутринта те изненадах. Постоянно трябва да има адреналин, е така и да има... Да, е, той ми излага, че не е тук и че няма да идва. Какво? Ти тук не ходиш с една жена 3 години. И 3 години правиш секс с нея. И накрая вече искаш нещо различно. Това ти трябва да ми го кажеш. Добре, нямаме отговор на този въпрос, но пък нашия сайт има, затова вижте. Идеи от нашия сайт много, разбира се. Може да се поразходите с трети човек, с секс играчки, с кама сутра, малко порно, еротичен масаж. Просто импровизирайте. Има ли меркантилни жени в България? За радост на някои хора има. Защо за радост? Мъжете радват ли са това? Еми да, когато някой може да се позволи да... Защото те, нали, жените обичат по-късност. Повечето жени, даже да не кажа всичките. И когато някой мъж може да им позволи такива неща, да им дава възможност те да са по-различни и по-забелязвани и така нататък, с удоволствие бих се възползвал. Ами да, защо пък да не се възползват? Виждате зад мен, някои от жените преобразили се след паричната намеса на техните партньори. Но по-добре чуйте следващия въпрос. Ако една жена ти каже, че за нея си просто един банкомат с вибратор, как ще реагираш? Много се радвам, че не са ми го казвали никога това. Добре, имаш ли самочувствието, че си красив и желан мъж? Ти не си гледала, не си чела един брой на блясък. Може да съм чела. Еми, това няма да питаш въпрос, ама аз какво пишеш с големи букви? Аз съм най-красивия мъж. Ама това са твои думи ли са или просто... Не, аз малко те ги изобличиха. В смисъл, взимах ми интервю и аз казах, че в Survivor аз съм най-красивия мъж. Ставаше въпрос за Survivor, които бяхме там хората. Ама хич не му липсва самочувствие на Спас. Но има защо да е. Спорти са човека. И вижте как изглежда. Ти си спортиш човек. Тренирал си джудо и самбо. Разкажи ми повече за твоите награди, които си печелил. Еми, аз от доста време сега не се занимавам активно. Може би вече година и половина, две станаха. Което ме навежда на мисълта, че трябва повече пак да тренирам. Защото малко ми така ми... Когато някой човек, когато някой човек толкова много, 12 години съм тренирал яко от четвърти клас се тренирах. И това си доста време. Не знам дали си спомняш, ние докато учихме до 7-ми клас, аз тогава печелих много състезания. На момчета почти на всяко състезание взимах златен или сребърен медал. Влизах в тройката на момчета. След това на... Ти 6 пъти си печелил, доколкото знам, или 7? Ами не знам, не съм ги броил точно, но може би там някъде, защото на момчета имам
доста първи места, след това е юноши и младша възраст, там имам доста места. На юноши и старша възраст имам също доста първи места. Добре, и... за спортистите мъже се говори, че са много глупави. Еми... Тебе обиждали ли сте някой път по този начин? Значи, това е една тема на разговор, която е много специфична. Възникна, че когато те подценя, на тебе ти е много по-лесно. Когато те си мислят за мен такива неща, когато аз направя нещо, както си го знам, нали, както аз си преценя и то знам, че е правилно. И тъй като и топа, братче, как си ти за това нещо и как го направи, или то тапанар, сега как ги направи тия неща, сеща. Аз не сещам кой. А Спас се сети нещо смешно, което иска да ви разкажа. Има ли някой кратък, неудобен вид, с който се сещаш и искаш да разкажеш? Питат една... Един рибар, селянин, фаща една златна рибка. Златната рибка, казва, селянино, хвасам златната рибка. Вярвай да ти изпълвам бързо три желания. То хвана златната рибка, дриви в земята на сега. Селянин ще ми вика, майка. И така. Добре. Как се виждаш след 10 години? Виждам се с един много... С един човек до мене. Жена. Да не си мъж. Не. Въпреки, че знаеш кой вика... Знае ли човек? Знаеш кой вика такива хора, сега като си говоря сега, тъй като, братле, ти си готин. Що не чукнеш лев мигач? Вика, в левата лента само газ. Вика, за нова време се стига до където искаш. Кой вика караш в средна лента, десна лента? Вика, биеш лев мигач, вика и само така, вика, стъпваш на гъста и газ, вика, и спреварваш всичко. Ляв, десен няма значение. Важното е да сме живи и здрави. Да се видим следващата седмица и ако може след 10 години пак. Чао от мен и не пропускайте да гледате колко неудобно се чувстват нашите гости всеки път зад камерите ни.